Здравейте, в денят е прекрасен. Имаш един вид за това, че по времето на зрелия социализъм разделното хранене е било издигнато в култ. Едни дали месото, а другите гарнитурата. По това време обаче културата ни беше такава, че честото ядене на местни продукти беше символ на благоденствие и социален престиж. Днес обаче вегетарианството става новата световна тенденция за здравословно хранене и все повече хора се обръщат към нея. Днес в предаването ще водим дебата месо или зеленчуци. Ще ни гостува Поли Маринова, веган и майка на бебе, което храни основно само с растителна храна. Наката от Аламинот също е дългогодишен вегетарианец и ще премери сили с наш Мавриков, който смята, че истински мъж трябва да яде месо. Началото е за рубриката Здраве де и доктор Михайлов, който да ни разясни ползите и евентуалните капани на вегетарианското хранене и крайната му форма веганството. Здравей, док! Здравей! Днес тук ще има сериозни спорове, но мен ми се иска първо да поставим експертно темата и да се запознаем с това какво казва науката по въпроса за вегетарианството и яденето на месо. Първо, какви са основните страхове на хората, когато се каже вегетарианско хранене? Критиците на вегетарианския режим казват, че няма да стигнат незаменимите аминокиселенини, на които доставчик е месото, важни за подрастващия на организъм, витамин B12, който също нямало откъде да се получи, освен от месото, на желязо. И така, недостиг на витамин B12 означава проблеми с нервната тъкан, за нея B12 е необходим витамин, някои анеми, мегалобластни или B12 дефицитници също. До каква степен основателно това опасение? Ами не смятам, че е основателно. Защо? Защото месото, ако започнем да го нещим отделна тема, но с наличието на хормони, с наличието на антибиотици, други неща, вреди на здравето, нитрати, нитрити, консерванти, става отрова за тялото, освен това обременяват се черния дроб, бъбреците, и затова с моите планове пише, че без месо, тесто и мляко се живее спокойно и периодично без е месо, добре. Без месо, тесто и мляко. Да, или млечни продукти, да. Ето, това е на първа страница в правилата за хранене. От там нататък въпрос на личен избор е, кой как ще се придържа към тези предписания. Значи има и достатъчно други източници на незаменими мастни аминокиселени. Едно разширено вегетарианство, което включва яйца, млечни продукти. Все е напълно добро, включително за бебета и за подрастващи малки деца. Ти препоръчваш ли вегетарианство за малки деца? Защото мисля, че тук ще бъде основният ни спор. Днес? Ами, значи, така ще мотивирам моето твърдение. Вкъщи си наблюдавам 23 години един такъв вегетарианец. Никой не му го е налагал. Твоя си е роден вегетарианец. Не можеше да пробута баба му нито бульони, нито кайма на него. Усещаше ги по всякакъв начин и отказваше да ги приема. Не е имал проблеми за това време. Добре се расте. Какви продукти можем да даваме на децата, така че въпросното количество аминокиселини B12 да ги поема? Значи не са достатъчно застъпени като добавки в храните пчелен прашец, който е допустим и при строгите вегетарианци. Бирената мая малко се използва, нищо не се знае. Mm-hmm. Малко е писано за нея и в интернет. Копривата също е интересен източник на магнезий. На желязо не толкова, но интересно е, че помага при анеми. Може би намаля загубите от желязо, подобрява освояването от другите източници. Uh-huh. И като цяло получавам чудесни клинични резултати при сериозни анемии с коприва и мед, да кажем. Сега няма да влизаме в подробности. Ще продължим с това. Има един много голям спор между вегетарианците и месоядните. Как е устроен човека? Чувал съм, че храносмилателната система на човека е по-скоро като на тревопасно, отколкото на хищник. Да, точно така, но това може би по-нататък в разговора ще се обсъжда повече. Ми сравнете на кучета, в изобилие ги има в София, как изглежда захапката. И примерно на кон или магаре, според мен захапката не е по-подходяща за вегетарианския режим. Аз съм много споглед, Мавриков, той има по-хищническо усмивкане, а? Сега обаче аз ти предлагам да чуем една наша зрителка на телефона. Ало? Здравейте, денят е прекрасен. Денят е прекрасен, много се радвам, че ви чуваме. Предполагам, че имате въпрос към доктор Михайлов. Да, имам поздрави на доктор Михайлов. Винаги се осланям на неговите съвети.
Имам дъщеря, която е на 5 години и половина и отказа да яде напълно всякакви млечни и животински продукти, още когато не беше навършила 2 години. При което това е много малко дете, не можеше да се залъже по абсолютно никакъв начин, като прибавим, че не яде и бобови, ориз, абсолютно нищо. Единствено филийка, хляб, плодове и зеленчуци, нищо друго. А, доста странен избор на храни. Тя не може да се излъжи по никакъв начин. Може ли да се предлага нещо, което да е под формата на таблети или даване пчелно млечице? По никакъв начин не се възбужда този апетит. Тоест въпросът ви така формулиран накратко към доктор Михайлов? Ами, нещо, с което да се добавя допълнително в организма рибено масло или нещо, което просто да, не знам, правиме изследвания, тя си изглежда напълно нормална, здрава е, всичко е наред, но... Расте добре детето, развива се добре. Расте добре, но аз се притеснявам, че не си набавя нужните елементи в организма. Разбираме. Доктор Михайлов, при такава страна диета от хляб и зеленчуци и плодове, може ли да се расте едно дете? Хляб не е толкова добра храна. Увесени ядки е друго нещо. Гречка съм се отбелязал, която е също важна, или елда, може да се вари като ориз, казват и руски ориз, богата е на минерали и микроелементи, и със всякакви гарнитури като ориза върви. Земната ябълка в момента може да се намери от зеленчуците, която е важна за подобряване на усвояването на храните. Тя съдържа един полизахарид инулин, който пък е храна за нашите нормални чревни бактерии. Аз сега, тъй като чувствам леко така, достатъчно отговорили на тази жена, тя наистина се притеснява. Трябва ли да се взимат добавки според теб? Според мен да се научи детето мляко да яде, млечни продукти, които се полагат, квасен мляко, извара, изкиснато сирене и така нататък. Сега без месо може, но млечните продукти са важни до едно 7-8 години поне. Да, защото това са лесно усвоими аминокиселени от тялото. Ами тук трябва да се поработи върху апетита на детето. Чух, че пчелно млечице е вземала, или ако не е вземала, 10 грама пчелно млечице е един флакон, да се разтвори в 200 грама мед и да се дава по чайна ложичка. Това подобрява апетита. Сега възможно е да се обсъжда някакъв дефицит. Има такива състояния, когато се получава желание, влечение към неосвоими неща, глина, мазилка и така нататък, за което помагат калциеви препарати в хомеопатията. При бременност в други случаи това е възможно. Но как да го избестраме при тази оскъдна информация? Добре, значи мисля, че за този случай казахме нещичко, но най-вероятно наистина нашата зрителка трябва да се обърне или към доктор Михайлов, той е експерт в нашия форум, или към доктор, който тя си избере. След малко в предаването ще видите и Поли Маринова, която изхранва детето си. Той е мъничко все още изцяло с вегетарианска храна, но ти каза, грешките на вегетарианството са следните, че много често хората ядат теста. Точно така. Прекалено много, а избягват полезните продукти. Не стигат пресните плодове и зеленчуци, няма информация, няма практика за такива неща, като овесени ядки, гречка. Не казвам, че е поголовно, но не достигат в менюто. Може да се допълни менюто на вегетарианците с пчелен прашец, бира на мая, коприва и други зеленчуци. И това си е едно съвсем пълноценно хранене. Кои са основните грешки на месоядните, защото и тук има по-интелигентно хранене и по-неосъзнато тъпчене с салами, да речем? Нека се ориентираме според препоръката на професор Кристиан Барнард, който е видял много склерозирали артерии и болни сърца. Той казва така, 2 пъти в седмицата месо да се консумира, поне веднъж в седмицата риба да присъства на трапезата и половин килограм пресни плодове и зеленчуци. Ето е един стандарт на човек, който не е вегетарианец, на разумно хранене. Но и повече да е месото, плодовете и зеленчуците са важна съставка в менюто и то пресни, защото с тях си набавя минерали, микроелементи и ензими, подкрепящи храносмилането. Еднообразното хранене е проблем по принцип и при вегетарианци и при месоядни. За да получим целият набор от необходими биологично активни вещества за тялото, трябва да има разнообразие. Другата линия, която аз проповядвам в плановите, които давам на моите пациенти, периодичните прочествания, най-простото е един плодово-оризов ден,
да се въведе, да не забравя недостига на течности. Малко вода се пие. Тоест, разнообразно хранене, умен подбор на продуктите и при вегетарианци, и при месоядници. Много ще има един много голям спор. Да. И не знае ти дали имаш позиция по него, но съм сигурна, че ще стане интересно. Кои са по-добри?